Bravo, Emanuele, bravo. Bravo, dai. Evo da Luca. Igra to je fino, aj. Tako je, aj. Bez uđa, aj. Bravo. Fino, bravo. Bravo, tako je, bravo, pametno, pametno, bravo, bravo, opa, bravo, Mari, bravo. Gdje ćete mi potpice? Ajde, sjednite malo da gledam. Radiš, evo. Dobro, dobro, ajde. Tu sjedite. Ajde, Nemanja, moram sad da pregledam. Izgradi poen, ajde. Bravo, bravo. Ne. Dobro, to. Ajmo Mari, ajde. Neka, nisu lična. Ajmo Nemanja! Nikola, dođi kod mene. Bravo, bravo, ajde! Ajmo Nemanja, staloženo hrabro, ajde. Ajde, majte. Bravo, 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 ajde! Bravo! Bravo! Thank you.
Bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Hey. Više. Dobro, ajde. Da. Стоп,
Ами ти ще там Амадалия правят лимона. Ти ще там по някой друг час на обед и ще ходя там. Ще от 6 до 10 почва. Вечерта 6. Ама то беше почвал и преди 6. Не знам дали спазват някакви програми. Да, да, да. Супер е. Да. Ма то е такова, тя са второго подрева, аз нища, ви така много. Чисто много. А, не, аз сега ще чакам още, ще тренирам с после, ще видя на есен, какво ще правя. Не, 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 с тези ще тренирам. Взех те за ги пробвам, ама и за ми тяма не пасна, за много скача. Ай, моля, ова е узи. Да, молен сика. Много са ми бързи и такива. Имам на... Да, то скача, да. Да. Добре, ами аз ще... Е, нищо, не съм бързах. Сега снимаме и тук ще ти кача да гледаш. Мила утре, бе, други ден. Добре, айде, чао.